Искам да поздравя от Гърция моите синове Желю, Владо и братите Колито, Симо и Доца. Най-много искам да ги поздравя, понеже тук направих голяма сделка днеска, да съм жив и здрав. И те са живи здрави в парични услуги и в... Много сте доволни. Искам да ги поздравя с една хубава песен, да са живи и здрави и много да пеят да бачкат. Да се знаят работа, защото крайна месеца трябва да се отчитат. Я покажи баща им тук какви припади. И цар Киро, а? значи да остана на Заря. Не си дала ставката. Те по 100 тук имам така са живи и здрави. И така искам да ги покажа, че аз... Кога ги изкара? Кога? Днес ги изкара... Колко дена? Точно за половин час ги изкара, макар и кълта не си ги оставам. Не си оставам. И продължавам напред. Искам и тяната банка да продължава напред. Да можем до края на месеца, до новата година, да разбием. Да разбием, да изкараме някой лев, да сме доволни. Да мога да прознаме на пети за колем. Тук е едно голямо кажи какво ги чака тук. Какво ги чака тук? Значи, какво вино? Заешка кръв. Заешка. Заешка кръв, чака тук те. И тук е някакъв мишена. Какво дава Господ тук? Те знаят, прожоли сински, едно праси за колем. Искам да ги поздравя с една хубава песен. Кажи ми неща. И за кокито, защото кокито ми е тая подметка. Е тук тъй, пише. 40 номер. Той е тук отдолу, аз съм отгоре. Чирапа е и тук отгоре. Кокала е тук. Отдолу, аз съм тук отгоре. Значи тлъскам всеки ден. Той е отдолу. На война ли стъпвам? Нека този знае. Значи не върви до мене. Да го поздравя с една хубава песен. Отначало поздравям Сол, Гърция, моите деца и Кокала. Де гласа, Напред съм и съм, казвам, продължавам напред. И в България изкарам пари. Не съм. Има свидетели, които пътуват тук. Се не тръгваш, цялата въплява, а сърцето ми е черна канца. Съдбарите пия, надвън се живее, смеят се децата. Работите за вашата сестра и за причетка. Ете! Челю! Вътре! Заркива! Челю! Чой! Потега прави каште! Много поздрави, това е песна поздравява. Да ще живи здрави. Много му обичам. Все така. Онашко, попало, оя, не си кеса. Там ти пуше, кажи съм дама. Кажи съм дама. Чуто и пей. Ей, Владо. Симо и тебе то уважавам. Мога да... Уважавам всички, уважавам всички. Мога да...